делена изцяло този път само на две части. Бяла и черна, и дори има някакви, ако не ме лъжи паметта, розови елементи по нея, но по-ясно друг път или направо през следващия сезон. Да се насочим към терена, където започва от центъра с белите екипи е той, докато Алихан Дибала е с черните. Полуфинал на третата квалификация от A1 Gaming Лигата в сезон 2. Ирачи е един шампион вече от предното издание на турнира. Фист Санчес се класира за финал. Един пък шампион от предната ни квалификация играе в момента, така че старт на този матч. Още повече, че Алихан Дибала отбелязва с, може би, своя любимец Пауло Дибала, и то как с глава. Виждате от какво разстояние Пауло Дибала дава аванс за Алихан Дибала. Наистина интересен старт на този матч. На стадиона на Байер Мюнхен една легенда на отбора Франк Рибери се появи, може би е със сигурност за последен път с екипа на Байер Мюнхен. Извинявайте за тези странични наши разсъждения, но струва мисля, че те не пречат в никакъв случай, стига да не прекаляваме с тях. Сега Елнини Луджи в познатия си стил. Само че някой трябва да му каже, че той губи в резултата и трябва да наваксва, защото ми се струва понякога, че с тези пасове забравя да отбелязва голове. Да се, това не е точно така, но пък Алихан Дибала няма да има нищо против топката да седи далече от неговата врата. Явам той в защита. Видим сега тази атака. Този път Дибала овладява топката след пред от аут. Блейс Матюри комбинира с Кедира, двамата разиграват. Трудно ми се, че тук малко нескопосано отигра топката за Дибала. Нещо опасно за него. Елнини Луджи повалява. They are, and their success really has been built on that, hasn't it? But those three in question not getting any younger. Наказателното поле вече с Кристиано Роналдо. Губи топката и сега трябва да се защитава. Тъй, че Алихан не бърза с своите атаки. Той води в резултата. Сега може да покаже на Елнини Луджев колко приятно е да наблюдаваш как опонента ти си разиграва. Грешка все пак на Дибала. Да видим там ще има ли нещо като удар от страна на Луджев. Страхотен, страхотен шпагат. Дибала в ситуацията. It's the home manager who's trying to get a message to his team, and we're being told he's telling his team to press higher up the pitch. Супер! С глава този път на Кристиано Роналдо, топката не попадна в очертанията на вратата. 180 души на нашия стрим. Благодарим ви, скъпи приятели, вече аз сме заедно в днешния ден на този стрим от A1 Gaming Лигата по FIFA 19. Кристиано Роналдо атакува за Алихан Дибала. Там Куадрадо е в наказателното поле. Дали това бе нарушение? Има ли дуспа тук? Струва ми се, че да, точно така. По отличен начин Алихан Дибала успя да ситуация. Това е дуспа за 2-0. В момента Алихан Дибала се засилва удар на топката от Кристиано Роналдо и 2-0 Бала. Има нужда от промени. Елнини Луджев. Защото 2-0
вече си е наистина сериозна пренина за Алихан Дибала. Много сериозно подходи той към матча, докато ми се струва, че Нино Луджев малко като несериозно до някъде бих казал, разбира се, не искам да обидя по някакъв начин Нино Луджев, но така ми се струва поне на мен, като гледам отстрани, малко бавно разиграва топката, изобщо не бърза, седно не гони никаква цел пред себе си, докато Алихан Дибала до 25-та минута води с 2-0, сега възможност за трети гол, Кристиано Роналдо сам също вратаря, удар на Роналдо и ето третия гол, виждате, точно за това говорех, каква детинска грешка в защитата на Нино Луджев, със сигурност нещо, което му покаже, че се отнася много несериозно с днешния или поне с този матч, защото след като стигнем до полуфинал няма как да е турнирно. Сега не знам какво се случва с този играч. Видяхме колко лековато загуби той топката. Излезе Кристиано Роналдо сам срещу вратаря и безкомпромисно направи резултата. 3-0, нова атака сега за Дибала. Именник. Квадрадо е там към Матюиди. Пао Кансело ще изпълни този тъч. Прати топката в владение на Нино Луджев. Това мисля, че ще си прости тази грешка. Едва ли е нещо. А междувременно и Ариен Робен се появява на терена за последен път с екипа на Байер Мюнхен. Голям ден за феновете на баварците днес със сигурност. Легенди за техния отбор, Франк Рибери и Ариен Робен си взимат довиждане и то по най-добрия начин. Изглежда, че Байер със сигурност, че ще вземат титлата. Вече всичко е единства на стадиона на Байер Мюнхен. Ние се връщаме обратно на Алианц Арена, Алианц Стейдиум. Вентус води с 3-0 срещу Ювентус. Двамата играчи са Алихан Дибала и Нино Луджев. При резултата 3-0 Алихан Дибала изглежда като началото на този матч. Вървим към края на първото полувреме. По-малко 10 минути остават от него. Атака организира Дибала към Роналдо. Планамира там Дибала, имаше ли засада, да. Не успя да се измъкне тук чисто тази ситуация. 200 души. Приятели, благодарим и това е нещо страхотно, нещо невероятно, което сигурност ни дава още повече сили и още повече ни окоръжава. Към всички тези неща специално заради вас. Защото FIFA-та в България със сигурност е много популярна и има много последователи. Един наш следващ стрим. 43-та минута. Дъглас Коста към Жоао Кансело. Сега Бонучи. Киелини. Виждате, Нино Луджев разиграва. И с 3-0, може би и добрата игра в защита на Алихан Дибала му дава, не му дава никакви шансове да организира кой знае какво нещо опасно. Струва ми се, че дори и това да е така, трябва да даде всичко от себе си, да хвърли всичко в атака. Те загуби с 3 или 5 гола. Важното е да се опита да се върне в матча. Това е може би една от последните му възможности, даже последната с оглед и на времето. Топката той е напред, виждате колко се бави. Всеки един следващ пас дава все повече увереност на Алихан Дибала, че ще може да се противопостави, да се позиционира добре в защитата му и края на първата част. Поне за мен наистина страшно така изненадващо действие от страна на Нино Луджев, който не дава никакъв отпор на Алихан Дибала, който разиграва топката най-спокойно. И така след 45 минути игра Алихан Дибала води с 3-0 срещу Ювентус на Нино Луджев. Уважаеми приятели на футбола, вече сме повече от 200 на нашия стрим. Чакаме да разберем кой ще е втория финалист, след като Висанчо си осигури място. Финала сега тук в този полуфинал.
Алихан Дибала убедително води на своя опонент Елмуни Луджев. Алихан Дибала продължава с отличната си форма и представяне в тези квалификации на втория сезон. Елмуни Луджев атакува. Без Матуиди. Минимум да връща Елмуни Луджев. Вярата, че може да направи нещо в този матч или ще чака реванша. Алихан Дибала сега. Луис Коста. Виждате тук колко много пространство сега освободи чрез това подаване. Даже имаше време да помисли дали да стреля. Направи го, удар обаче не бе опасен. Мини Луджев. Заключителната фаза сме на днешния ден. Много скоро ще гледаме и големия финал днес. Ще бъде между Алихан Дибала и Санчес. Ето тук добро изпълнение. Луджев. Той връща един гол. Изпълнение. Douglas Costa. Cuadrado. Dybala. Just working away to try and find an opening. Dybala. He's got his shot off now. Ини Луджев, виждате колко се активизира в тези минути. Dybala with the corner. Far too near the goalkeeper. He's at his best in those circumstances. Пусна топката напред Алихан. Натиска на Елмуни Луджев и се стига до пореден удар към вратата на Войчех Чесни. Сега много пространство тук за Алихан Дибала. Все по-агресивно обаче играе неговия опонент Елмуни Луджев. Хвърли всички сили вече в атака Елмуни. Дира, виждате, че всяко единоборство в последната минута 2 е печелвано от Елмуни Луджев. Тесно движение с вратаря от страна на Алихан. Сериозен отпор среща той още в... Алихан разиграва. Преходно чрез Кедира ще може и да стреля. Дали топката ще влезе във вратата? Не. Ето Елмуни. Не. Страна на Алихан с Кедира. С един финт успя да елиминира защитата на... Четвърти гол. Сега Елмуни разиграва. Този матч вече се играе на много високо темпо. Сами може да видите. Не се бави, просто и двамата не го позволяват. Тук много мъдро. С глава към своя вратар. Едира за Елмуни. От този матч придоби изключително висока скорост, особено през това второ полувреме. Елмуни атакува. Не се предава. Страхотно подаване сега за Дъглас Коста. Имаше отличен шанс тук да вкара втори гол. И обаче от тежки минути за Алихан, той към момента оцелява. Води с два гола. Елмуни се втурва в атака чрез Кансел. Aldo.
Вижте къде Куадрадо получи топката в крайна сметка. А сега за Дибала, ето го и четвъртия гол. С това попадение. Знак на Раос. Страна на аржентинеца. Всичко изглежда. Алихан ще вземе първа победа в този, който наблюдаваме. 4 на 1 е сериозен резултат при всички положения. Много, много високо ниво. О, страхотно изпълнение. По-страхотно ще бе, ако е паднала в мрежата. Дибала. Сей пета минута, тук матчът само се доиграва. Просто няма време да се стигне до изравняване. Ковати обрати. Лихан обаче пък има шанс да вкара още един гол. Сега Дъглас Коста отляво. Кансело е по-бърз и по-настоятелен. Мини Луджев трябва сериозно да се замисли, може би трябва да си кара малко от неговите трикове и тайни, които прилага в настройката на стратегията на своя отбор. До момента това му носиш вози, обаче също виждаме Алихан е много-много трудно. Не само настройката, ми трябва вече да се показва в много качество на терена. Реалния ни Луджев и по този начин завършва.